Здравейте, приятели, от Работивичка с Ив. В днешния епизод ще си сътворим ето това декоративно цвете от креп хартия. Не забравяйте да се абонирате с камбанката, за да не може да изпускате нищо от новите ни видеа. Последвайте ни в TikTok и в Instagram, като линк към тях ще откриете долу в описанието. А сега, какво ще ви бъде необходимо от онлайн магазина на mart.bg? И така, приятели, необходимите материали за днешния епизод са тези креп хартии в цвят шампанско, в зелено и в прасковено. Ще ви трябват бамбукови пръчици, а в случая те са 30 броя, ножичка и любимия ви пистолет с горещ силикон. Да се захващаме за работа! Виждате, тук съм си изрязала вече, като съм редувала прасковано с шампанско и съм си изрязала една лентичка, с която ще увием бамбуковата пръчка. Сега ще ви покажа как трябва да сгънете хартията и как да изрежете. Сега ще прегънем два пъти. Един. Два. Ще трябва да го прегънем на триъгълник. И да изрежем външната част. Ето така, на дъга. И след което ще направим една цепка горе. Хоп, хоп. Ето, виждате, това е желаната форма. И сега започваме да си нижем. Както казах, ще ги редуваме, така че започваме с шампанското, като слагаме една точка от горещия силикон, ей така малко по-надолу. И промушваме креп хартията, като ето така се стремим да я залепим нагоре. След което с всички останали започваме да боцкаме отдолу и периодично лепим с горещия силикон. Опираме си конците. След което е време да увием лентичката, като ще добавим и, виждате, тук съм си изрязала две листенца. С горещия силикон даже бихме могли даже по-тънка лентичка да направим. Една идея. Тази много дебела ще дойде. Така. То си започваме отгоре.
сега там, където искаме да добавим листенцето, прикрепяме по ето този начин и гледаме да го увием с лентичката. Упси! Що не е проблем? Слагаме малко силикон, за да може да залепне хартията там, където сме я скъсали. И направо ще продължим с другото листенце. Ето така ще го прикрепим. Ще мацнем малко силикон и ще продължим с останалата хартия. И ако в случая не ви стигне хартията, преспокойно можете да си вземете още мъничко от хартията и да си добавите колкото е необходимо. Завършваме с залепване и отрязваме ненужната част. Оформяме си листенцата, на която страна искаме. Считайте, че хартията е доста гъвкава. Важно е да не я дърпате прекалено силно, защото ще има скъсване. И ето по този начин си направихме едно страхотно хартиено цвете от креп хартия, което е подходящо както за декорация на дома, така е подходящо и за подарък на ваш близък човек. Това беше всичко от днешния епизод. Благодаря ви, че го гледахте и не забравяйте да разгледате креп хартиите на MArtBG, да ни последвате в социалните ни мрежи като TikTok и Instagram и да се абонирате за канала с камбанка. От мен чао и до нови срещи!